Кая, събуди се. Ехо. Най-после. Аз знам всичко за теб. Довери му се. Довери му се. Довери му се. Това не е сън, Кая. Къде беше преди да се събудиш тук? Кая, няма време. Не бягай. Не бягай. Не дей да бягай. Не бягай. Трябва да знаеш откъде идваш, за да знаеш на къде отиваш, Кая. Трябва да вземеш едно последно решение.